Днес ще ви покажа как да си изтеглите ресурс пакове за T-Launcher. Ако това видео ви помогне и ви хареса, лайкнете, абонирайте се и направо нека да започваме. Нещо, което ще трябва да направите е да дойдете в ето този сайт, линк за него ще има в описанието. Трябва да отидете на Minecraft и когато сте тук, отивате на някой от тези, няма значение къде. Цъкате на него, отивате по-надолу и ето тук би трябвало да имате на последното място Resource Packs или ресурсни пакети. Така, когато сте тук, просто си избирате някой. Аз много харесвам ето този тук. Той прави играта ви или по-скоро мобовете ви много по-различни. И когато сте си избрали, нека си изберем ето този. Този прави листата по-реалистични. Гледате ето тук за версията. Ако съвпада с вашата любима или тази, която играете, натискате на Download и чакате ето тези тук секунди, които са винаги 5 да минат. И така ще ви се изтегли. Когато сте тук, трябва задължително да бъдете на Optifine и да дойдете ето тук на тази папка. И след това трябва да намерите папката за ресурсните пакове, която се казва Resource Packs. Отваряте я и както виждате аз имам супер много, но това не е от значение. След това отивате там, където сте изтеглили папката, отваряте ресурсните пакове и след задържате върху папката, слагате я тук и ето ще ви се покаже Move to Resource Packs, пускате я и сте готови с това. След това ще трябва да отидете в Minecraft, трябва да натиснете Escape и там после трябва да отидете на Video Settings, ще имате опцията за ресурсните пакове и трябва да кликнете два пъти върху този, който сте изтеглили и натискате Done или Escape и ще сте напълно готови с всичко и ще може да се радвате на по-добрата версия на вашата Minecraft. Ако това ви е помогнало, лайкнете, абонирайте се и напишете в коментарите Minecraft. Чао, чао!